Здравейте! Днес ще ви покажем поредният адаптивен амортисьор, изпратен за ремонт. Става въпрос за преден амортисьор от Mercedes S-Coupé W217, т.е. двувратота версия на S-класа 222. Амортисьорът е 4matic, 4x4, въздушно качване и интересното случай е, че от AMG. Доста приятен и мощен автомобил. Изпратен ни е с оплакване за тропане и лека нестабилност в предницата. Накратко, амортисьора е дело на Bilstein DampTronic Sky. При 4x4 версиите компенсаторният съд с сепаратора, който дели маслото от гъста, е отвън. Това нещо. Системата на втвърдяване е новото поколение, DampTronic Sky, без степедна в двете посоки. Ще го покажем после как работи. Това е въздушната възглавница. Освен тропане и нестабилност, при конкретния автомобил е имало и леко прискърцване. Прискърцването се дължи на скъсан тампон. Този тампон свързва стеблото на амортисьора с твърдата част на въздушната възглавница. Когато се разбие, или по-точно, когато амортисьора не работи правилно, както ще го видите след малко на стенда, като не си върши работата, т.е. да обира ударите, всичко отива в тампона. Т.е. ударите отиват в тампона, тампона се опитва да компенсира неработещия амортисьор и бързо се къса. Даже този е до толкова заминал, че ще ви покажем точно, колегата ще го гушне да видите как. Буквално откъсан. И заради това нещо се получават тези неща. Сега ще го качим на стенда, за да видим как се държи и продължаваме. Кратък динамометричен тест преди ремонта. Въз основа на това как амортисьора се държи на стенда, т.е. каква му е графиката, може да се прецени какъв му е проблема. Графиката е така наречената Force vs Displacement, т.е. отместване на стеблото. При какво отместване, какво съпротивление прави. Графиката трябва да бъде симетрична, ще обясня след малко защо. А тук графиката е много зле. Той си чува как чука, де. По хоризонталата виждате отместване, събиране и разгъване на амортисьора. От 0 към 20 мм, там 25 мм, ние примерно сгъване, обратното разгъване. И дори да ги обърнем обратно, все тая. Важното, че имаме една посока и друга посока. Гледа се от 0-та какво съпротивление прави амортисьора. Какво ни казва тази графика? Тази графика ни казва следното. Ето ги какво, при каква скорост, какво съпротивление прави. Така, сега, какво поведение имаме при този амортисьор? Виждаме, че в много голяма част от работата тук в този диапазон имаме 0 кг. Надолу е горе-долу симетрична. При сгъване на амортисьора, т.е. при натиск, имаме определена сила, константна сила около, примерно гледаме най-голямата скорост, колко е най-голямата скорост, bound минус 179 кг. Т.е. при сгъване имаме константно съпротивление на амортисьора и той работи. След това, при разгъване, амортисьора сменя посоката си, имаме 0 кг. Т.е. никакво съпротивление. Амортисьор е почти в безтегловност. Минава около 2 см ход амортисьора от 20 до 0 и продължавайки изведнъж някъде от около 5 мм, тук от 0, изведнъж му идва много яка сила, която в случая, оп, фокусираме на пръста, съжалявам. Фак. Оп, добре. Съжалявам.
която в пика си стига 472 кг. Как се усеща това нещо на пътя? Представете си, колата удря в дупка, амортисьора обира силата, след което колата за подскача нагоре, подскачайки е в безтъглово, все едно няма никакъв амортисьор и изведнъж по някое време от хода на амортисьора удрят обратно 500 кг съпротивление. Все едно имаме хлабав, имаме празен ход на амортисьора. Този празен ход на амортисьора е убийствен за поведението на колата и за работа на амортисьора. На какво се дължи? При монотип амортисьорите, както и при всички рейсингови амортисьори, а е буквално при всички амортисьори, буталото, което минава през маслото, трябва да е постоянно да се движи в масло. В случая, част от гъста, която е тук в този съд, е преминала в маслото и го направила на пяна. В определен ход на амортисьора, маслото минава през пяна, която не създава никакво съпротивление и в момента, в който сгъсти пяната и я събере достатъчно, всичко започва вече да минава през течно състояние на маслото и тогава вече има нужното съпротивление. Тоест, всеки път сгъваме пяната до течно положение и след това вече имаме добра работа на амортисьора. Като се върне, отново имаме пяна, след това пак течно състояние на маслото. И това нещо е доста неприятно. Аз ще го пуснем на ръчен тест, да продължим с тези работи, да ви покажа нещо друго. Амортисьор е адаптивен. Когато е адаптивен амортисьора, можем да променя твърдостта при сгъване и разгъване посредством системата за втвърдяване, DampTronic Sky. Ето е. В момента е тип твърд амортисьора. Пускаме на комфорт. В момента амортисьор работи добре, не се чува и да чука. Това е в момента режим комфорт. В едната посока имаме 65 кг, в другата минус 85. Колата е на комфорт, вие си мислите, че всичко е окей. Включвате на режим спорт или започвате да карате доста нервно автомобила, управлението на автомобила започва да втвърдява амортисьора и той от добре работещ, чуваме какво се случва, става все по-зле. Тоест, точно когато ни трябва твърд и надежен амортисьор, чак тогава се оказва, че нещата не са вред. В повечето случаи много от собствениците, карайки колата на комфорт, не го усещат, защото в момента графиката е горе-долу симетрична и окей. Не се усеща кой знае какъв проблем. Когато обаче колелото мине през серия от неравности или започне да карате бързо колата, дори да сте на режим комфорт, на автомобила има инерционни датчици на всяко колело. Те показват колко бързо се движи амортисьора и електрониката на колата решава дали да втвърди или да омекоти амортисьора. Независимо на кой режим сте. Тоест, когато карате по лош път или карате много нервно, колата ще си реши да си втвърди амортисьорите и тогава ще се получи това. Неприятно, нали? Като усещане по време на шофиране най-лесно може да ги усетите последния начин. Такъв амортисьор с такъв тип повреда се усеща, тези са предните, се усеща последния начин, минавайки с бърза скорост през неравност. Заради този празен ход, тази хлабина в работата на амортисьора, се получава едно замятане на предницата. Просто минайки с бърза скорост пред неравно срязан асфалт или релси, предницата започва да сее леко наляво надясно. Не седи така гумена, а се усеща едно като хлабина и след това удар. Особено ако сте свикнали с по-спортни автомобили да карате, това задължително ще се усети. При задните амортисьори, говорим, че все пак това е S-Coupé. При нормалната S-класа, която е лонг изпълнение, задните амортисьори много бързо заминават, защото е тежка колата. Тогава пък задницата започва да се е. Тоест при заминали задни амортисьори, задницата става една такава кашкавалена и гумена,
че минайки през фуга на мост, например, задницата прави лев, десен, лев, десен, лев, десен и чак тогава се успокоява, което е много дразнещо. След ремонта на амортизьора ще покажем отново как трябва да работи, каква трябва да му е графиката и съответно това поведение на пътя става безупречно и да, и сигурно. Все пак става просто тук и за сигурност. И забравих да кажа също, че амортизьора не е протекал. Забележете, да, при този вид амортизьори не е нужно амортизьора да е разбит и протекал, за да има проблем. В случая амортизьор е тотал щета като поведение, но не е протекал. Цялата повреда е вътрешна в амортизьора, която разбира се ние ще оправим. Ето ви амортизьорите отворени и покажем набързо както и каква е, какъв е проблема. Както казахме, става въпрос за монотюп амортизьор, еднотръбен. Няма смисъл да се повтаряме. Тук сме е отворена системата за регулиране на твърдостта. В тази тръба са двата соленоидни клапана. Ето ги. Това са соленоидни клапани, които посредством магнитното поле, създадено от електромагнитите, променят хода и притока на маслото през тези дупки. Байпасират. Това е стеблото, което, нали, се движи тук напред-назад. През стъблото, стъблото се стабилизира отгоре чрез водача. Това е алуминиевия водач, за съжаление алуминиев, както при всички билштайни. Един от главните виновници тук беше сепаратора в газовата камера. Както всъщност много често се случва при сравнително нови амортизьори. Става въпрос е за това нещо. Това нещо седи тук в газовата камера. От едната страна е пълно с газ, от тук е пълно с газ, от другата страна е с масло. Като влезе стеблото вътре, компенсатора компенсира намаляването на обема, без обаче да се променя плътността на маслото. Сепаратора уплътнява към стените на цилиндъра, този цилиндър, уплътнява към стените на цилиндъра посредством този О-пръстен, който обаче много бързо се прецаква, защото е станал твърд. Станал е твърд и се чупи като пластмаса. Сега ще го покажем. Оп, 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 оп. Ето. Чупи се като на пластмаса. За да не се случва това нещо, е крайно наложително и препоръчително да се слагат не просто MBR маслостойчив пръстен, а силиконов. Силикона превъзхожда MBR-а по всякакви параметри, особено температура устойчивост. Когато този О-пръстен на сепаратора не си свърши работата, т.е. пропусне газ в маслото, маслото става под формата на пяна и точно тази пяна причинява така наречения празен ход или точно празен ход на амортисьора, който ви показахме преди малко на стенда. След нашата намеса ще бъде сменен сепаратора, опръстена, отново газифициран и разбира се, другото, което правим хубаво е, че подготвяме целият амортисьор, газовия компенсатор, газовата камера, както и затварянето отгоре, ги правим така, че да бъдат след това разглобяеми и обслужваеми. Това нещо не сме си го измислили ние. Самото решение, самия solution е копиран от едни от най-добрите производители на рейсингови амортисьори, Олинс, Кони и така нататък, където, примерно, един амортисьор, когато е струва 7-8 хиляди лева, да, има такива, и е създаден за максимално натоварване, той също заминава бързо. Когато замине, разбира се, вместо да дават още веднъж те огромни пари, те са ремонтно пригодни, за да могат да бъдат обслужени и да работят напълно функционално отново. Както се случва и при нас. Например, за да когато се щупи един такъв амортисьор да трябва или протече, да трябва да си купувате чисто нов, цял, нещата са последния начин. Това е водач. Ето, от тук излиза стеблото. Този водач е капсулон. В него е масления семеринг.
Показвали сме го и в други видеа, но все пак може да не сте да ги гледали, затова ще се повторим. Масления семеринг е тук вътре, както и водача. Този водач е алуминиев и се разбива бързо. Като се разбие, заминава и масения семеринг, амортисьора протича, всичко е за буклука. При нас се използва водач, който не е алуминиев, а е от друга сплав. Ето това нещо. Той няма как да се разбие. Има, но е изключително трудно да се разбие. При него по-възможният и вероятният проблем е след дълго употреба, нали, след дългогодишна употреба да замине масления семеринг, който обаче отново не е капсулан вътре не е капсулан във водача, както е тук, а е сваляем. Той може да се свали и да се смени. Освен това, масления семеринг тук е подобрен и е от така наречения самосмазващ се тип. Той е от две части. Ето. И е много по-добър, защото така наречен wet type масен семеринг, мокър тип, пропуска съвсем малко масълце през себе си, след което отново се обира и е още една устна за обиране на масло, както и тук. Тук е сух тип, много по-бързо заминава всичко. Паралелно с останалите неща се сваля и профилактира цялата система за управляване на комфорта на твърдостта на амортисьора. В случая на един от амортисьорите, един от селените беше забил и тогава дори всичко механично да е в него здраво, той седи винаги на мек или винаги на твърд режим и файдата от адаптивните му функции е тотално загубена, защото механично блокира соленоида. Много често блокират, така че трябва и те да бъдат преправени, да бъдат обслужени. Сега ще го съберем целия, както казах, от тук на след на вече направен този амортисьор, в бъдеще дори нещо да има проблем с него, ще може да бъде оправен отново за жълти стотинки, независимо дали е в гаранционен или извън гаранционен срок. Защо ви ги покажем всички тия неща? За да ви покажем, че реално се отремонтира самия амортисьор, не се слагат някакви пълнителчета, не се прави нещо странно, нещо побългаряване, сменяват се само износените части, а всичко важно и всичко скъпо в този амортисьор остава работещо. Събираме го, качваме го на стенда и ще ви покажем как трябва да му бъде графиката и как функционира системата за твърдяване. Финален тест. След ремонта, на който целим да покажем абсолютно симетричната графика при различни скорости на натоварване. Преди малко ви обясних как от графиката се вижда, че има проблем в амортисьора и как в момента се вижда, че е окей. Или как трябва да бъде графика. Паралелно с това ще пуснем и един ръчен тест на постоянна скорост, за да видим как работи системата на втвърдяване. Едновременно с едно и също напрежение ще пуснем ток на двата соленоида. Няма по-отделно да ги управляваме. Както казах, безстепенно се управлява. Ето тук в момента имаме на баунд и на ребаунд. Виждате какво съпротивление прави. Започваме лека полека да им подаваме ток, магнитно поле и се вижда как намаляват. Може да ги направим много меки, както понякога на комфорт, и съответно много твърди. На всяко колело при този автомобил има датчици за ускорение на колелото. Когато, примерно, електрониката хване, карате, примерно, спокойно, на комфорт, всичко е мекичко, и когато електрониката регистрира много бързи ускорения, т.е. нещо не е вред, или сте по лош път, или се кара спортно, автоматично започва да ги втвърдява, за да е по-сигурна колата. Хитра работа.
И да, междувременно показахме, че след нашия ремонт всичко по режимите на каране работи безупречно.